Здравейте от Разград. Не знам дали Павлета ме чува. Това, което сигурно знам, е, че аз не я чувам, но така или иначе ще започнем с това, което се случи днес в Разград, тъй като се случиха доста неща тук. Да, колкото и странно да звучи за нашите зрители, доста събития има и в деня преди двубоя. Това, което сигурно можем да кажем, е, че в Испания в преста си припомнят за поражение преди 51 години, което Тимона Билбао претърпява. Тогава обаче от Беро е една любопитна история, която утре обаче може да разберете повече за нея от обедната емисия по Нова телевизия, конкретно в Спортната, когато накратко ще разкажем за това, което се случва. По-важното за Лудогорец и за Билбао е това, което ще се случва утре тук на Хюве Фарм Арена, тъй като до момента баските са почти перфектни в Лига Европа. Това обаче не е чак толкова достатъчно, за да бъдеш в челните места на турнира. Знаете новия формат, знаете колко особен и да не кажа дори странен е. Той с едва две изпуснати точки. Баските към момента се намират на 8-та позиция в класирането и за тях двубоят е много важен. Припомням, че финала ще бъде игран на Сан Мамес и точно по тази тема днес запитахме Ернесто Валверде на пресконференцията какво смята, какво напрежение дава или пък отнема това на отбора. Той заяви за нас, буквално го цитирам, испански израз, но все пак буквално преведен. Финала е нещо във въздуха, нещо, което стои там, нещо към което се целим и нещо към което ще можем да стигнем, но евентуално някога в бъдещето. Ние сме фокусирани да победим Лудогорец и да надиграем този съперник. С трима европейски шампиони разполага Атлетик Билбао от състава на Испания на предишния Еврошампионат през миналото лято. Един от тях обаче Унай Симон, е контузен, така че днес на пресконференцията беше един от неговите заместници. Това, което чисто футболно е интересно в отсъствието на Унай Симон, е, че вратарите на баските се въртят спрямо отделните двубои и отделните турнири, т.е. в отсъствието на голямата звезда, младоците получават шансове, така че и от тази гледна точка ще бъде интересно утре какво точно ще направи Билбао. Мнозина се питат, може ли да има ротации в състава, може ли да има промени спрямо това, което се вижда най-често от Атлетик Билбао. Отговора по-скоро изглежда отрицателен, тъй като в испанската преса се говори изключително усилено, че целта вече не е чак толкова първенството. Не, че Билбао се представя слабо там. Дори напротив, Атлетик е шести в лигата, само че големия шанс да бъде достигнат турнира Шампионска лига през следващия сезон е именно през достигането до финала на Сан Мамес. Там подкрепата, както винаги, е феноменална и както винаги Билбао ще очаква който и да е съперник, той да бъде победен в финалния двубой, като ако гледаме коефициента на букмейкерите, Билбао е третия фаворит за печелене на турнира след английските Тотъм и Манчестър Юнайтед, така че толкова силен е състава на баските с Нико Уилямс, Синяки Уилямс и с много други. Това, с което обаче се обединиха не са Игор Йовичевич и Сон, единия испанец, играл в Леванте в Олига, другия пък част от Бел отбора на Реал Мадрид с попадение преди 30 години срещу Бел отбора на Атлетик Билбао, става дума за Игор Йовичевич. Те се обединиха около тезата, че са страшно щастливи от перспективата на трите точки, че двубоят ще бъде в Разград, но пък и страшно нещастни, че няма да могат да усетят от атмосферата на новия Сан Мамес катедралата. Само накратко, Билбао като клуб, като отбор е лъвовете. Причината е, че светеца Сан Мамес, катедралата е много близо до стадиона на Атлетик Билбао, а според легендата в Испания Сан Мамес се е борил с лъвове, така че поради тази причина начинът, по който наричат Атлетик Билбао, е точно лъвовете. Аз обаче заговорих за Сон, заговорих и за Игор Йовичевич, така че разделяме се от Разград с няколко думи, които хърватският специалист на Орлите каза на днешното, т.е. не на пресконференцията, на момента, в който ние разговаряхме след него с Игор Йовичевич в индивидуално интервю, така че да чуем хърватина. Имаме си план, който няма да разкрием, но утре е добра възможност да изпробваме защитната сила на Атлетик Билбао и да използваме пространствата си в атака, но е необходимо да бъдем перфектни. Всичко по-малко от 100% няма да бъде достатъчно за победа, защото съперникът е първокласен. Трябва да бъдем солидни в защита, но и с ясни идеи напред. Живях в Испания и чудесно знам кой е Ернесто Валверде. Имам голямо уважение към него като футболист и треньор. Да бъдеш 3 години начело на един отбор означава стабилност. Футболистите изпълняват идеите му автоматично. Знаят точно какво да правят. Те имат характер и отборен дух, обичат дуелите и вертикалната игра. Няма излишни пасове, всичко е насочено към гола. Създават много шансове, особено в Билбао. С 60 000 фенове, които също оказват натиск. Тази енергия е много важна.
Това е един от най-големите клубове в Испания, които имат много разпознаваема философия. Ние ще положим усилия с всички останали съотборници и в атака, и в защита. Това е една чудесна възможност за нас да демонстрираме на какво сме способни и да покажем в Лига Европа какъв отбор е Лудогорец. Атлетик Билбао е клуб, който разполага с философия, уникална по рода си в световен мащаб. В отбора играят единствено футболисти от баски произход. Това е град, в който всички подкрепят и харесват отбора, и това е нещо невероятно. Знаехме, че ако срещата се играеше на Сан Мамес, щеше да е по-трудно за нас, защото винаги играят пред пълни трибуни и дори когато играта не им се получава, подкрепата на привържениците помага. Като домакини и заедно с нашите фенове можем да спечелим двубоя, защото това са едни 90 минути, в които всеки един от двата отбора може да излезе победител. Подготвени сме добре за предизвикателството.